Здравейте, ние сме Розен Пич и днес ще има влог от нашата фен среща. Нека започнем! Let's get it! Чакаме да стане време да почнем и правим кроки. Костюми много време ги правихме ги заедно и беше много трудно и беше много креативно да се занимаваме с кей-поп и всъщност затова започнахме да танцуваме заедно. Искахме да се сближим по един различен начин и смятам, че кей-поп танците ни накараха да видим една друга светлина от всички нас. Байсите от BTS. Как си измислихте името на канала? Вели много обича Рози, аз много обичам Праскови и един ден просто си седяхме, бяхме в Велинград на спа и си седяхме и спомняш ли си, Зори, седяхме на един горещ стол и ни топлеше гърба и бяхме: Зори, толкова ако се изкарваме на различни места, защо не се направим канал? Толкова сме странни. И по принцип доста често привличаме вниманието, когато ходим на някъде на хората и затова решихме, че най-вероятно ще е забавно и хората в интернет да видят как се изкарваме. Да, колко сме откачени заедно. Харесва вече шикова? Не. Пак не. Защото много странно. Малко ми е странно да го шипваме с някой. Да. Освен с мен. За нас е много странно да шипваме момчетата с който и да е. Освен с нас. И с нас. Супер готини бяхте, абсолютно всички бяхте толкова сладки, всички бяха супер мили и сме много благодарни. Обичаме ви! Много ви обичаме. Също така, надяваме се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да дадете лайк. Да се сабскрайбнете за нас, защото е напълно безплатно. И това е. Да напишете долу коментарите, вие бяхте ли на нашата фен среща. Ако бяхте, може да ни пратите в Instagram снимките, много ще се радваме да ги видим и да ги шернем. Чао! Peaches and cream, sweeter than sweet, chocolate chicks and chocolate wings.